И здравейте, днес ще направя ревю на Xbox One контролера. Аз видях, че в интернет има много анбоксинг видеа на самата конзола, но на контролера на български език не открих и затова реших аз да направя едно ревю. Това е самата кутия. Ето виждаме отвътре как изглежда. Тук се слага контролера. Под него имаше книжки и опътвания, които аз махнах. Ето как изглежда самата част, където седи контролера. Какво може да видим на самата кутия? Само да го махна това. Самата кутия е доста здрава. Мен ми харесва изключително много. От Xbox се е спипали. От Microsoft също. Ето тук виждаме контролера отново. Това е задната част. Отстрани може да видим с какви батерии се слагат. Два пътя. Тук пише, че контролерът е безжичен. И това е 3,5 мм жак, който се слага на контролера. Тоест, че това е новият модел. Тъй като има нов и стар модел, новият бих казал, че е някъде от началото на миналата година и е с точно този 3,5 мм жак и също така е по-здрава конструкцията му и е по-безшумен. Единствено тази разлика между новия и стария модел на контролера. Аз реших да си взема новият, въпреки че ако си взимате новият, трябва да знаете, че към него трябва да си вземете и ето този кабел отделно. При старият го има включен в комплекта. Цената на новият и старият е еднаква. Може би новият е с 5-10 лева по-скъп, но като си вземете и кабелата, този кабел е ефтин, 2-3 лева. Става около... Самия контролер аз го взех за около 130 лева и контролерът ви е 3-4 лева, докато старият контролер може да се намери нагоре от същата цена, само че пак ви казвам, че там няма 3,5 мм жак и той не е толкова здрав колкото новия. Кабел обикновено може да си използвате кабела, с който си зареждате телефона. Ето го самия кабел, как изглежда. Другата част е USB, която се свързва към компютъра. И да преминем към самия контролер. Ето го и него. Доста здрава и хубава конструкция. Какво мога да кажа? Отзад се слагат батериите. Тук се слага този кабел, точно който ви казах. А това малко копче, само да ви го покажа. Ето това копче, когато се задържи, ако имате адаптер, който се свързва към компютъра или пък имате Xbox 1, когато го задържите и той се свързва към самото ви устройство, това също, хикса също е копче. Ето ги самите джойстици. Ето за този хикс ви говорех, като се натисне и свети. И май се задържаха и двете копчета, за да се свърже. Тук виждаме два бутона, джойстиците, D падат и бутоните X, A, Y и B. Ето ги LT, LB, RT, RB. Ето го и 3,5 мм джак, за който ви говорех, където може да си свържите слушалки. И това тук не знам за какво е другото, но аз ето за тази дупка ви говоря, ако я виждате. Няма голяма разлика между новия и стария модел. Аз реших да си го взема, тъй като ако си вземете обикновен контролер от 10-15 лева, може да не ви работи ето този десният аналогов стик и да не може да правите финтове на FIFA, ако сте играч на FIFA и само заради това си взимате контролер и трябва да теглите множество програми и да оптимизирате. Но моят старият контролер се развали и си взех този. Много съм доволен, все пак той е от създателите на Windows, Microsoft и следователно има много голям съпорт и много
драйвери за него. Изключително доволен съм от него. И какво друго мога да кажа? Това е за това ревю горе-долу. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Ако искате да наблюдавате много такива клипове, се абонирайте и коментирайте. До следващия път.